Здравей, България! По ваш сигнал тема в предаването. Заради липса на вода, жителите на село Владо Тричков излизат на протест. Селото, оказва се, не е имало вода от месеци и за техните нужди има осигурена само една водоноска. За какво стига, докъде стига? Вероника Димитрова включваме на място. Селото, пак го казвам, Владо Тричков, нали така? Добро утро! Да, добро утро. Включваме се от махала Ромча, която е част от Владо Тричков. Действително проблема с водата тук е от години. Лятото има режим. В момента добро утро има ли вода? В момента няма вода. Целият месец няма вода, денонощно. И който има кладенец и пуска, който няма, стои абсолютно без вода. Дали пускат през деня от време на време? Не, не се появява. Доколкото съм чула, така е построена, такава е постройката на тръбопровода, че идва отгоре, додолу, до селото, след което се качва обратно отгоре към вилните места, където живеят... Много населено е всичко, нали? Живеят хора, които от София са дошли тук да живеят заради природата и така нататък. И няма вода. Вие не казахте ли, че от 8 до 5 поне има вода? Това се случва в селото. В някои от махалите въобще няма вода, въобще няма режим, въобще няма водоноски, въобще нито е обявено кризисно положение. Нищо не се случва. Как се живее? Ами, живее се така. В 8 до 5 има вода, когато хората са на работа и това е един ден. На следващия ден няма никаква вода. След това, на третия ден идва в 8 сутринта, ако дойде. И като дойде, е кал. Това е абсолютно негодна за пиене вода, негодна за пране, негодна за поливане, за нищо. Как се къпете? Не се къпам. Ходиме при приятели. Не се къпам един тук. Не се къпам да. Тук. Така да. Да го кажем, да. Да, ходим при приятели. Аз лично вчера, точно преди протеста, ходих в Нови Искър при един приятел да се изкъпя там, тъй като там оператора е Софийска вода, тъй като там са към София град, община, а при нас положението е съвсем различно. Там водата е перфектна, перфектна е за пиене, има я, всички си поливат, всички имат вода в резервоарите си, тук няма вода. Затова ние апелираме просто към госпожа Фандъкова да преминем към София град. Явно община Своги от 30 години не може да реши този проблем. Малки деца как се гледат? Много трудно. Просто е абсолютно невъзможно. Не, тук водоноски няма. Водоноски няма. Няма. Никакви водоноски. Не, тук не сме на режим. Той изобщо няма вода. Къде е пълните вода? Ами, който има кладенец, си точи от кладенеца, докато има вода и си купува вода. А възрастните хора тук, вие как се справяте? И какво да ви кажа? Ние сме... от стар водопровод, който е правен лично от хората, които живеем в Ромча. И имаме вода, но е съвсем слаба. Но не става за пиене. Дори и за миене не става... Вие нямате кола, как отивате да си купите вода? Откъде? Не. Да не ви питам. Добре. Значи, ето, погледнете каква вода тече по камерата обърнете. Към камерата. Това е на 11.08 в 9.30 вечерта. Това ни е повечето време водата кална. Ето такава. Прилича на бира. Да, прилича на бира. Просто водата ни е качествена за пиене, дори и за миене, нито за пране. Да видим, има ли... В случай е такава. Има ли решение на проблема? Илия Богданов, заместник кмет на община Своги и местния кмет също е... Добро утро на зрителите на Нова. Основната причина, която е в момента, това е трайното засушаване от 2-3 месеца. Това е основната причина, за да няма вода в момента. Това е положението не е само. Зимата има, лятото няма заради засушаване. Не, зимата има, лятото няма. Просто последните 2-3 месеца засушаването сериозно, дъжд не е валял. И поради тази причина има този недостиг на вода. Такова е положението в Лаутричко, в Реброво, в Томсън. Това е сериозен негодна проблем. За пиене. Да, кажете с няколко изречения. Има ли решение, защото хората протестират от години? В момента ние сме в кризисна ситуация. Миналата седмица имаше заседание на кризисния щаб. Бяха колегите от ВИК София област, които са оператор. Всички аварии са отстранени. Нямаме причина за нарушено водоснабдяване поради аварии. Положиха се много усилия, денонощно работеха и няма аварии. Но просто няма вода. Няма приток на вода в каптажите и резервоарите. Когато няма приток на вода, няма откъде
да дойде тази вода. Балкана е сух и няма приток. Затова сме въвели график съвместно с ВК София област за осигуряване на вода за най... Ама те казват, че няма и водоноски. Нужди. Тръгват водоноските, те върват вече цяла седмица. Тук ще дойде... Тук ще... Графика е обявен. Обърнете се към местното кметство, ще бъдете уведомени кога и къде. Тук водоноска не е стъпвала през целия район. Не вярвате? Не вярвам, както и не вярваме, че няма вода. И тук има поне 30 човека свидетели, които виждат водата, която тече по склоновете и изворите не са хванати към водопровода. Вода има, просто водопроводната мрежа не е. След време отново ще дойдем, за да проверим дали действително проблема е решен. Благодаря ви. Рони, благодаря ти. По сигнал на хората от Владо Тричков бяхме там. Не се задава някакво кардинално решение, доколкото разбирам. Да видим какво ще случи.